Устойчива ли е електроенергийната ни система? Какво се случва, когато има риск от авария? Това следят учените в научна група «Устойчивост на електроенергийните системи» в Техническия университет София. Екипът е изградил лабораторна инфраструктура, в която може да възпроизвежда големи системни аварии, като тази в Испания, и да анализира рисковете и необходимите действия, за да бъдат те предотвратени. Това оборудване е една система, с която може да възпроизвеждаме големи системни аварии и в силови величини, т.е. с мощност, да изследваме как отделните елементи допринасят за устойчивостта на електроенергийната система. Ние се опитваме да намерим тези режими, в които да работи електроенергийната система и всеки от елементите, така че риска от възникване на голяма системна авария да бъде минимален. Именно аварията в Испания и тежките социални и икономически последствия доказват колко отговорна е работата на екипа. Старите методи вече не са достатъчни. В последните години електроенергийната система коренно се променя, като един от факторите е постоянно увеличаващият се дял на възобновяемите източници. При тези големи дялове на възобновяема енергия, когато преобразователите на възобновяемата енергия не са правилно и добре съгласувани и избрани и съответно не са добре замислени всички процеси, които те пораждат, стигаме до такива аварийни състояния. И нашата роля не е да ограничаваме възобновяемите източници, нашата роля е да намерим правилния начин, по който бихме могли да постигнем по-високи дялове на възобновяема енергия в цялата електроенергийна система. Концепцията за това как е изградена електроенергийната система се променя. Както по жилищните сгради, блоковете ще бъдат инсталирани такива панели, така и всеки дом, къща ще има собствени панели. Ще има преход към това да се черпи енергия директно от фотоволтичния панел, а не от електропреносната мрежа. Ако ние дадем правилните настройки на инверторите, на автоматиката, на релейните защити, на всички елементи в електроенергийната система, които участват като единен процес, електроенергийната система ще бъде устойчива. И за да можем да го направим това, именно е тая инфраструктура. Цялата система е създадена от нас като екип и тя за България е единствена. В някои отношения има уникалност и в европейски мащаб. Това беше възможно именно с помощта и благодарение на този проект. Едно от направленията, по които работи научната група, е управление на постоянно токови и променливо токови хибридни мрежи. Предимствата на постоянно токовите мрежи са, че голяма част от възобновяемите електроенергийни източници произвеждат енергията си директно на постоянен ток. Една част от битовите консуматори също така работят на постоянен ток и когато използваме постоянно токови мрежи за ниско напрежение, може да намалим броят на преобразуванията и оттам електрическите загуби. Изследваме различни стратегии за регулиране на мощността с помощта на умни устройства, които имат способността да взимат решение за управлението на мрежата. Целта на работата е да се развият интелигентни мрежи, които да могат да взимат активно участие в поддържането на устойчивостта на електроенергийната система. Посредством физическия модел, който разработихме в лабораторията на електрическа микро- и наномрежа, заедно с новоразработения цифров контролер, имаме възможност да репродуцираме системни аварии, възникнали в миналото, като по този начин това позволява да се изследват новоразработените алгоритми за управление и запазване на баланса в дадена система. Устойчивостта на енергийната система се следи и по друг показател, чрез движението на енергийните пазари. Затова в екипа има и такъв експерт. Ако цената е много висока или е много ниска, това всъщност е защото има или прекалено много, или прекалено малко електроенергия на пазара. Ние се опитваме чрез тези сигнали да ги разчитаме и съответно и тях да ги използваме за това да подобрим устойчивостта на енергийната система като цяло. Специалистите, които се занимават с устойчивост на електроенергийните мрежи, не са много, затова учените от Техническия университет София работят и с енергийния системен оператор, и с електроразпределителните дружества, за да подготвят теоретично и практически специалистите, които са им необходими.
те се обръщат към нас преди да стане съответната авария. По време на аварийна ситуация в съседна Северна Македония, нашите оператори реагираха изключително адекватно и успяха да предотвратят един много тежък сценарий. Нашата работа е свързана с това да правим така, че да не възникват тия много тежки състояния. Тоест, ние предварително мислим и съответно, когато пък стане нещо, имаме готов план какво трябва да се направи и как. А за да има готов план при всяка една рискова ситуация, в екипа работят над 20 изследователи. Всеки специалист в своята област. Електроенергетика, математика, изкуствен интелект, електрически машини, силови електронни преобразователи и много други. Те имат амбицията да разширят обхвата на работата си, а на първо време да завършат 3 патента за устройства, които подпомагат поддържането на устойчивостта на електроенергийната система. Създадени, разбира се, в лабораториите на Техническия университет София. Там, където идеите се превръщат в технологии за по-сигурно бъдеще.